Добро утро на всички! Днес е денят, в който с децата се прибираме към Корея. Куфарите са готови, опаковани. Сега трябва да минем по ето тази пътечка на зъбената и да ги натоварим в колата. Между другото, благодаря на всички, които не се отписаха от канала ми и останаха да ме изчакат, докато се приберем в Корея. Сега отново започвам да ви правя част от нашето ежедневие, така че приятно гледане! Когато пристигнете, трябва ето на това табло да си проверите къде ще пристигне багажа ви, защото има много гишета за багаж. Посрещат ни New Jeans. Сега отиваме да си намерим багажа. Нашият гейт е на 18. Ето тук трябва да си чакаме багажа. Оказва се, че багажа ни не е прехвърлен и ще пристигне утре направо вкъщи, така че излизаме без чанти. Апа маннасоя! Чуан! Моли уния! Газа! Ай, сега банкъм наваннендея. Първото нещо, което ще ядем, пристигайки в Корея, това е нашата любима супа гамджатанг. Щастливи ли сте? Играят. Еха, любимия ви ресторант. С детски кът. Днес децата са на училище, защото е петък и затова няма никой в ресторанта. Сами сме. Ето така приготвят ориза
на такива газови котлони. Сега ще ни донесат от този ориз. Малки тенджерки под налягане. Корейско кафенце. Ето ги панчаните. Кимчи, разни растения, ряпа, чесън, червен боб, морковче. Вау. Корейска трапеза. Хамо ожама да баро сон гоу. Дениш е доволен. Имаме малки опопчета, супата, гамджата. Горисче. Това е тъгоника, апака е. Чоги ку гайран чипе жо. Я, но ома. Не оде. Ва, Дени, чукуми, чукуми. Каси, но чуванун пап. Пап, йоги торожо. Здравейте отново. Извинявайте, че имам малко изморен вид. На обяд, като кацнахме, след полета веднага отидохме да обядваме, понеже нали нямахме куфари. След това вече се прибрахме в къщи и се изкъпахме, поспахме няколко часа. И сега е вечер, 8 часа и аз отивам до магазина, за да купя някои неща за вечеря и за закуска утре сутринта. Времето в Корея, между другото, не е толкова студено, горе-долу като в България. Може би малко по-студено от България, но е добре. Сега нека да ви покажа какво ще купя. Няма от моя хляб, затова ще купя ето тези бигълчета за сандвичи. Ще купя и броколи, защото е намалено. 2 за 3,900. Мисля, че е добра цена. Днес няма да пазарувам основно, просто само някои най-необходими неща. А друг ден ще излезем семейно да напазаруваме. Мисля, че ще ми трябват и яйчеца. Нека да купим от тези. Тази пушената сьомга е намалена и мисля да си взема, да си направя сандвич сутринта. За щастие и Филаделфията е намалена. Нека да взема едно. Някакви млекца за пиене ще взема. Много се колебая дали да са Активия или тези. Също ги харесвам. Ще взема от тези. Надим срока на годност. 4-9. Окей. Децата искаха сладолед. Затова ще вземем и някакъв сладолед. Мисля, че ще са се затъжили за този. За вечеря на децата и мъжа ми взимам това пилешко в сос. И виждам, че има от любимия ми кимпап. Затова ще взема и един кимпап. Малко от вечерните улички тук до нас. Купих малко неща, само за тази вечер и за утре сутринта, но нищо, постепенно ще навлизаме в корейското ежедневие. Ето ги новите учебници на децата. Това са всичките учебници и за двамата. Струват ми се някакси много малко. Учебника им по-английски. За четвърти клас ми се струва, не знам, доста лесни неща учат. The table, time for. Куахак. Това е математика. Тетрадка по математика и учебник по математика. И
рисуване, учебник по рисуване. А всъщност ги няма учебниците по корейски и не знам кой учебник още липсва. Може би история. История също няма. Тези са задени и един сет задани. Лека по лека ще им ги пращам в училище, защото знаете, че тук децата държат всички учебници в училище, без да ги носят вкъщи. Утре ще трябва да отидем да им купим ето такива гумени обувки, които ползват в училище, защото тези са им от миналата година, доста са мръсни, пък и са им вече малки. Това са торбичките, в които носят тези обувки. Трябва да ги пусна да се изперат. И преди да тръгнем съм оставила всичките им стари учебници вътре в чантите. Затова сега ще трябва да ги извадя и да изпера и чантите им. Ето ги учебниците им от трети клас. Уау! Доста буквуци ще извадим от тук. Мисля. Ле-ле-ле-ле. Тъй като тези учебници вече няма да се ползват, ще трябва да ги изхвърлим. О, ето им го английския от трети клас. Ще ги разгледам, защото аз ги виждам за първи път. Миналата година така не им ги даваха предварително, пък и те не дават всички учебници предварително. Когато свърши учебната година, им дават само някои учебници, които са за следващата. Останалите им ги дават вече в час. Тодок. Този Тодок също нямаше в новите учебници. Това го имаше. Клахак. Някакви тетрадки. Това е математика. И може би тези са корейския. Да, ето. Имат няколко учебника по корейски. Га и на, мисля, че. За първи и за втория срок. Но те са като учебник и учебна тетрадка заедно вървят. По музика също, понеже учат музикален инструмент, имат такава книжка с ноти. Няколко произведения са учили миналата година. От чантата на Дени изкарах доста боклуци. Нека да видим сега как е положението и в чантата на Дани. Това им е музикалният инструмент. Той ще им трябва за тази година също. Такива метлички ползват. Тази е счупена. Ще се изхвърли. Тук има и още една. Тази може да се ползва пак. Оле-ле, тези май трябва да се изхвърлят. Той си е донесъл всичките фломастри. Това какво е? Някакви карти с птици. Това по математика. Сета им с пергела и линиите. Да видим нещо друго. Но това също е музикален инструмент. Сого. Него също може би ще го ползват тази година. Тетрадки, които са за изхвърляне. Тук пишат някакви неща. Тази май е по-английски или не. И тя за хвърляне. Тази папка си я ползват. Трябва да видя какво е това вътре. Това трябва да ги питам какво е и дали ще им трябва. Сега ще изкарам и другите малки дребни буклучета, които са на дъното. Изтърсих чантите. Вътре бяха пълни и с пясък. Сега мисля да ги завъртя малко в пералнята. Да се освежат. Съм забравила един ключ държателите. Мисля, че всичко извадих. Ще сложим едно от тези.
Айде така. Тези дни ще трябва да погледна и ето тук, защото тези също са за трети клас. Ще им поръчаме други материали за четвърти клас, с които да се занимаваме вкъщи. А тази библиотека ще трябва да я поизчистя, защото също имаме книжки по-английски, които вече са за първо ниво. И мисля, че ето тези бяха. Вече няма да им трябва тези и тези, но това ще става постепенно. През седмицата някъде ще отделя време да почистя тази библиотека. Тук също има учебници от трети клас. Това всичко от трети клас. Мисля, че първия срок съм ги запазила, но ще трябва да ги изхвърлям. Пристигнаха ми куфарите. Няма нищо счупено, всичко дойде. Всичко е наред. Това са само нещата за ядене, които съм донесла. Предимно това носех. Ето с такива пантовки децата ходят в училище. Тези ги купихме за Дени. Те са гумени и в училище не ходят с обувките, а ходят с тези пантовки. Задължително е всички деца да имат от тях. Затова днес купихме на Дени само, защото се оказа, че на Дани пантовките все още му стават от миналата година. И той ще си ги носи. Тези са с Райан. Дени го харесва. И затова си избра този модел. Също така днес им купихме термоси за вода, които ще носят в училище. В училище, да, трябва да си носят такива термосчета. Те си избраха такъв модел. Сега ще трябва да ги измия и да прибера някои неща в чантите им, за да бъдем готови за понеделник. Трябва да надпишем имената на всички учебници. И също така трябва да опишат как са изкарали в България. Ето тук има и прикрепени снимки. Имаме вече и нов асансьор. Отиваме да купим малко дрешки и обувки на децата. Тук ще има информационно табло. Дойдохме в New Balance. Имат хубави модели. Само, че нямат номера. Йоги, Анджасо Шиноба. Отде? О! О! Я? Толго? Дойдохме тук в този аутлет. Lotte Outlet се казва. Защото има тук много повече избор. От дрехи и обувки. Така че сега ще разгледаме какво има. И ако изберем нещо, ще им купим за училище. Им трябват обувки и дрешки. Това е рибно тесто, което е варено, нарича се омук. И Дени много го харесва. Тук има доста сгради с много-много магазини. И места за релакс. Папа,
Дрешки за кученца. Търсим Найк. Има Найки и Куйпо. А Куйпо не е, и че ги не е, че. Оди? Други не е. One, first floor. 아, 저 여기네. 이쪽이야, 이쪽, 이쪽. 우리가 지금 이쪽에서 건너왔어. 여기쯤이야, 우리가. 아, 이쪽이 갔다, 이쪽. В магазина на Nike не може да се снима, но купихме два чифта маратонки за Дани и Дени. Сега ще разгледаме малко и другите фирми. В една от сградите на третия етаж има детски кът, затова сега отиваме там малко да поиграят и след това ще се прибираме. Тук има и ресторанти, и кафенета, и заобщо всичко е на едно място. Много удобно. Тези динозаври вечерта светят и ръмжат. Аз мисля, че съм снимала преди в други мои клипчета. Много сладки кученца. И страшно много деца на детския кът. През деня явно са изключени. Почти като в музей. Решихме да хапнем от тези вафлички с сладолед. Мерси! Вътре не е с крема, е с сладолед. Моба. Дойдох в левчето, защото децата имат нужда от някои неща за училище. Ще им взема едни мокри салфетки. Правя малко отклонение от училище. За едната баня не трябва също кошче за отпадъци. И се чудя дали да купя. Ето това ми хареса. Трябва ни по-мъничко, защото мъжа ми направи ремонт, докато ни нямаше и сега мястото за кошчето е много малко. Мисля, че това ще се събере. То е доста такова мъничко. И ми харесва. Отгоре ето така се отваря. Само, че бих искала да е в бежов цвят, защото банята е бежова. А това е сивичко. Сега ще видя дали има същото в друг цвят. От тази страна има още, само че го няма този модел, който аз искам. Може би ще потърся на друго място. Това също не е лошо, но това е доста мъничко и е симпатично. За училище им трябва и една такава малка четчица. Може би една. Една такава ще взема. Ще им трябват и едни тетрадки, в които ще пишат книги, които трябва да преразкажат. Вижте, имат специални такива тетрадки. Това е за диктовки, това е просто около нещо съги. Това е за по-малките. Буквичките само да пишат. На нас не трябва, ето такова. Алимчанг имаме. На нас не трябва доксорок. Ето това. Това са специални страници, такива.
Имат и тетрадки по-корейски, но за сега мисля, че няма да им трябват. Чанг, Ален Чанг имаме. Имат и тетрадки за английския, с други редове. Но тези са 10 на брой. Ще видя дали такива да им купя или просто обикновени тетрадки. Илки Чанг. О, тези са много сладурски. Тези тетрадки Илки Чанг се използват, когато децата пишат нещо като дневник. Ги караха да си водят първи, втори клас. Но вече в четвърти мисля, че няма да им трябват. Тези пък са с малки квадратчета за корейските букви. Друго нещо, което понякога им трябва, това е скоч. Мисля да им взема този... Ето от този мъничкия. Размерите са различни, вижте. От тях ще им трябва мъничък. В Корея не пишат с химикали, затова химикали не купуваме. Пишат само с молив в училище. Но ние моливчета си имаме вкъщи. Друго нещо, което използват, е такова лепило. Затова купуваме двечки. Много е красиво такова цветно тиксо. Вижте. Какви цветове имат. Това е много красиво. Вау. Май само за това се сещам. Ще купуваме постепенно. Днес ще вечеряме много лесно приготвящи се неща. Сложила съм по едно яйце да се пържи в този тиган. Мисля, че е доста удобен. Да видим дали ще ми се получат обаче. А тук пържа манду или пелмени, им казват на руски. На български не знам как се казват. Еха, перфектни яйца. Само едното не ми се получи. Уху! Този тиган ми е от Икея. Една бърза и лесна за приготвяне вечеря. Много им липсваха тези водорасли в България. Аз бях взела, само че бързо ги изядоха и не стигнаха до края. Сега вече могат да си ядат на воля. Нека да ви покажа покупките от днес. Ето тези маратонки купихме на Дани. Едни на New Balance. Той поиска да са зелени. На Дани му купихме два чифта, защото той няма никакви. Неговите се скъсаха. И когато перем единия чифт, трябва да има още един. Затова единия си го избра от New Balance. А другият от Nike. Тези всъщност са на Дени. Дени, не знам защо си избра бели маратонки, но той има черни, затова си купи тези белите. Съвсем такъв simple дизайн. А на Дани също са бели, но малко по-различен модел. В тези аутлети могат да се намерят дрехи и обувки на доста изгодни цени. Правят доста намаления. И е много удобно да се пазарува от такива места. Дени пожела и чорапки от Nike. Купи си два вида, черни и бели. Черните са три чифта, а белите са два чифта само. Мисля и аз да взема един чифт от черните за мен. И така, готови сме вече за училище. Имаме нови обувки, имаме учебници, материали и утре ще ги изпращам вече на училище. В чантите съм им приготвила учебниците. Чантите им станаха доста тежки, но ще трябва някакси да ги занесем до училище. Утре ще се срещна и с техните учители,
те тази година ще са в две различни паралелки, така че утре ще ги изпратя до училище и ще се запозная с новите им преподаватели. Тъй като в Корея всяка година преподавателите се сменят, не са един и същи човек от първи до шести клас, ами всяка година се сменят. Тъй като сега започват училище, ще имат доста багаж в началото и съм приготвила тези две турбички, в които ще сложим допълнителните неща, които купихме днес, като мокри салфетки, сухи салфетки, разни такива метлички. Да. Ще трябва да отворя и тези тетрадки. Тези са 10 тетрадки и в тях ще пишат съчиненията си, които трябва да пишат, мисля, че по едно или две на седмица. Трябва да четат книги и да пишат по книгата разни съчинения. Тетрадките са доста тънички. И вътре представляват ето това. Тук се пише заглавието на книгата, писателя, деня, в който се я прочели. И тук вече правят описание. Ето какво носят в несесерчето за училище. Моливи. Трябва да са подострени. Един такъв name pen. Това е химикал, който... черен химикал, всъщност, който не се изтрива. От тези, който може да пише по всякакви повърхности. Всичко трябва да им е надписано. Ето тези малките неща. Ножичките трябва да са надписани с техните имена. Затова постоянно използват такъв химикал. Един червен химикал или... нещо червено трябва да има. Имат. Линейка съм им сложила. И тук си имат някакъв химикал, но него почти не го ползват според мен. Гумичка, ножичка, скоч и ето такива лепила ползват много. Общо взето това носят в несисера. Също така ви показах тази метличка, понеже те като пишат с молив, доста често трият с гумичка и им трябва нещо да си почистват чина. Тази папка също има от училището и в нея се слагат разни документи, които пращат родителите на учителите или обратно, учителите на родителите. Ето и това, което написаха. Това ще го дадем, защото се изисква от училището. Тук описаха какво са правили в България. Има прикрепени снимки. И ще го предадем утре на учителката. И мисля, че това е целият багаж за училище за утре. Тук ще завърша днешното видео. Надявам се да ви е било интересно. От утре вече, когато децата тръгнат на училище, започва истинското ни корейско ежедневие. Ще се опитам да снимам по-честичко за вас по-интересните моменти от нашето ежедневие. За днес ви казвам чао и ще се видим съвсем скоро в следващия влог. Чао на всички и до нови срещи!